Тош? Тошка? Какво? Какво има, миличък? На воплите гладен съм не се връзвам, нали знаеш? Кажи нещо, хайде кажи нещо сега. Кажи нещо, Тош. Тош, кажи, кой ще ме вземе вкъщи? Айде кажи, кой ще ме вземе вкъщи? Тоши, Тош. Тоши. Миличък, кажи, Тош, дай да ти видим очичките им от цънката. Да? Айде кажи, вземете ме вкъщи, бе. Айде, бе.